Доста ще говорим за политика днес в предаването и за българска политика и на ниво Европейски съюз. Първи по тези въпроси думата има Борислав Гуцанов от БСП, председател на парламентарната група на партията, наживо от студиото ни във Варна, където е неговият избирателен район. Здравейте! Добро утро! Господин Гуцанов, очаквате ли днес да се успокои временно политическата обстановка? Аз считам, че обстановката ще се успокои днес и утре, но ще ви отговоря на всички въпроси, които, разбира се, касаят тази тема. Но смятам, че има нещо, което е по-важно, именно безводието. И не знам защо всички се концентрират медийно да коментират колеги, министъра на вътрешните работи, министъра на външните работи или какво ще се случи с служебният кабинет. А всъщност, според нас от БСП, според мене, най-важната тема в момента, която вълнува хората, е безводието. Не може над 1 милион българи да са без вода вече почти цяло лято и да няма никаква реакция. И на следващо място, какво точно се случва през тези вече 10-12 години, че се стига до тази абсурдна ситуация, 21 век, да няма вода, да има воден режим. Така че това ще бъде първата тема, която ще поставим, и още днес ще подпишем искане за изслушване по време на заседанието за клетвата на новия служебен кабинет. Защото много клетви гледахме на служебни кабинети през тези вече 3 години, но мислим, че безводието е най-важната тема. Така че това ще бъде входирано още днес с отварянето на Народното събрание, да има такава точка в изслушване на Народното представителство на всички ресорни министри. Така че това е за нас тема на темите и кой какво е направил през годините един път и втори път какво трябва да се направи, което е по-важното, за да бъде решен този въпрос. Не може да имаме 52 язовира, които са основните язовири, над 2700 язовира в България и да се случва това, на което сме свидетели в момента. И втората тема, която ще повдигнем, знаете, че до 30 август, т.е. борени дни остават, когато България трябва да посочи кой да бъде нейният кандидат за еврокомисар. 22 държави до тук са посочили. Ние не сме направили абсолютно нищо. Така че за нас ето това са основните теми. Безводието и еврокомисарят. Но да не по някакъв таен начин с заседание на Министерски съвет да бъде определен, а по възможно най-явният и публичен начин, за да се избере най-доброто, което е за страната ни. Господин Гуцанов, не демонстрира ли Народното събрание безпомощно с тези постоянни многочасови изслушвания на министри? Около 77 часа сте изслушвали министри в рамките на този парламент. Приети законопроекти и закони са много по-малко. Очевидно, решенията на проблемите не касаят в това постоянно да слушате министри, иначе изложението ви за водните проблеми в страната безспорно е коректно и правилно, но това ли е начин според вас? Това са възможностите на Народното събрание. Той не е изпълнителният орган, е законодателният орган и няма какво друго да направи, освен да има подобни изслушвания и на тях на база да се вземат решения, които касаят Народното събрание. Иначе имате основания за прекалено многото изслушване. Аз дори бих ви допълнил, нормално ли е народни представители да вкарват закони, например, за ядрената енергетика. Те ядрени физици ли са? Или специалистите трябва да ги вкарат тези закони. Така че, действително, тук има едно преплитане през тези години, но в крайна сметка всичките тези действия са плод на не едно, две или три безумия, които станаха през този период. Особено говоря за този тригодишен период, когато се влиза от избори в избори. Седми път за три години. Така че нормално е да има и подобни изкривявания от една страна, но от друга страна няма и други възможности, когато говорим за Народно събрание и за решаване на въпросите. Разбира се, би трябвало да се балансира много по-добре. Дори когато говорим за служебен кабинет в момента и отново за министрите, повтарям тази тема, с която започнахме и ми зададахте въпроса, то сърцевината и голямата тема е защо се промени Конституцията в 49-то Народно събрание. И БСП, знаете, че бяхме винаги против тази промяна, която вкараха ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Това бяха партиите, които ни докараха до тази ситуация да няма възможност да се избира нормално служебен министър-председател, оттам, разбира се, всички ресорни министри. Така че
Това е сърцевината на въпроса, всичко друго е последствие, за което в момента ние говорим. Господин Гуцанов, очакваме широко ляво обединение преди изборите. Около 20 партии заявихте, че ще участват все още. Въпросите около името сякаш са единствените неясни, но очаквате ли и как ще се разреши процеса със среденето на листите и ще успеете ли да покачите изборния си резултат? Абсолютно коректно задавате въпроса за това, че ще има голямо ляво обединение. Нещо, което не можем да го направим повече от 10 години. Най-накрая сме на финала и считаме, че когато другите партии се роят, делят, то именно БСП и левите партии сме тези, които се обединяваме. Так, ясно е името на коалицията до голяма степен, но все пак нека да бъде съгласувано с всички наши партньори в лявото пространство, левите партии, едва тогава да го съобщим. Не е коректно в момента да излезе от мен. Смятам, че тази седмица ще бъде това толкова дългоочаквано подписване на коалиционно споразумение на всички леви партии да се явим, за да направим така, че България да бъде променена. Това е големият смисъл в момента на това ляво обединение. А що се отнася до реденето на листите, не, тук няма такава драма и такъв проблем, който се раздухва в публичното пространство, защото по нашия устав е пределно ясно казано, че Националният съвет е този, който подрежда листите за бъдеще народни представители. Но председателят ги подписва, нали така? И това е... Председателят вкарва актуално състояние в Централната избирателна комисия. А що се отнася до листите, пак казвам, те се редят от Националния съвет, а и новото коалиционно споразумение, което най-вероятно от края на тази седмица официално ще бъде подписано от всички и разбира се всички медии ще бъдете поканени на това събитие, защото това наистина е събитие от национално значение. Даваме друг знак за управление на България, което в крайна сметка е най-важното. Също ще бъде много ясно отбелязано как се подреждат листите. Но това е на второ място. В момента много по-важно е политиките, които се изработват и виждате, че няма ден, в който ние да ни излизаме с прессъобщения, коя комисия се е събрала на обединените вече леви партии да работи по политики. Било екология, да, било икономика, здравеопазване, социални дейности и така нататък. Виждаме, че очевидно не очаквате проблеми около това, че има административно-съдебни процеси около председателското място в БСП, но нека в края на нашия разговор да погледнем към нещо друго, което доста разбуни духовете. Намирате се във Варна, там беше мястото, където беше публикуван един списък с инакомислещи несъгласни с законопроекта, свързан с така наречената ЛГБТ и пропаганда. От БСП съжалявате ли вече, че подкрепихте този законопроект? В никакъв случай. Знаете, че БСП организирахме и референдум по тази тема и събрахме над 200 000 подписа на български граждани, които бяха против изучаването в училище или възможността, не е точно изучаването, извинявайте за неточната дума, възможностите да бъдат коментирани всичките тези различия в училище и по някакъв начин да се дава уклон на децата в една или друга посока. След 18 години всеки да си го решава, но до 18 години не считаме, че по някакъв начин трябва това да бъде коментирано в училищата. Много е крехко детското съзнание, за да го насочваш в една или друга посока. А и още нещо, когато говорим за този закон, ако никой няма да прави пропаганда в училище, защо е тази истерия, на която сме свидетели? Защото в момента се противопоставят обществени групи. Отнася до списъка, а иначе, що се отнася до този списък, да, с него не сме съгласни. И трябва да има разлика между приетият закон, който е безспорно правилен, и този списък, който излезе в Варна. Тук нямаме разминавания с вас. Благодаря ви, господин Гуцанов, за това включване от студиото на БНТ в Варна по актуални политически теми.